Здравейте машини, здравейте и добре дошли, аз съм Имунитас и това е трета част на 37 епизод на София ден и нощ. Продължаваме точно там, откъдето спряхме, както повелява традицията. Преди да започнем, искам да ви апелирам да се абонирате за канала, ако гледате поредицата и я следите, да ударите камбанката, за да получавате известия кога се качват моите видеа и не на последно място да оставите едно коментарче, харесват ли ви епизодите, какво мислите за тях, какво искате да променим, какво искате да добавим, защото така ми помагате адски много да развиваме това, което правим с пълни сили. Благодаря за всички нови сабскрайбъри, които последно време получавам, те ми помагат да се развивам, помагат ми да разбера, че нещата, които правя, ви харесват и ми помагат да достигаме до повече хора, следователно аз да съм една идея по-щастлив. Благодаря ви искрено и сега настанете се удобно, взимайте нещо за хапване, нещо за пиване, защото трета част, последна на 37 епизод, предстои. Марго? Да. Искаш да покажа какво бело се взех? Да, бело. Много обичам бело. Значи това е едната част. Моля? Погледни. Първо си помислих, че това си е направо срязано. Ти не го ли видя, когато го купува? Или той го купи Андре? Че той направо разпръчи точно на цялото. Добре, бе. Как така? Не знам, някой трябва да го е срязал. Много интересно. Кой ли може да е този някой? Ти имаш ли нещо да кажеш по въпросът? Айде, моля ви, не ме занимавайте с глупости. Тя тая да не е решила, че това бельо е за Маргото. И затова да го е срязала, защото те щяха да се бият миналия епизод или по-миналия. Само го виж. Ти беше единствената в стаята. Ефтино парцалено бело. Какво да гледам? Ефтино. А ти каква си? И ти си ефтина. Как да ти говоря така? Видяхте. Айде бе, тия одеве щяха да се бият сега, много цивилизовано си говорят. Нещо, какво става тук? Видяхте как се държиш с приятеля ми. Мерси, че се скарахме. Много приятно. Може да стъриш на твоя приятел. Не на мене. Да, в крайна сметка ти се скара с него, а не той с тебе. Тая въобще не ти е виновна. А ти? Нали те видях ти как се държиш с него? Как се държа? Като не мога да си го държи в гащи, така да се държа. Защото с такава като теб малко е трудно. Не, аз съм обзет. Чакай, това не е ли комплимент? Това не е ли комплимент за русата? Вижте, въобще не ме интересува тук. Сбийте се, ако искате за тоя. Ти ли ми сряза белото? Не съм си срязала аз белото. То само се сряза, да. Как ще занимавам аз с твоите глупости, че нямам друга работа? Явно си нямаш. Нямам. Явно си нямаш. Няма коя друга да е. Айде, моля се. Ти внимавай как ми говориш. Как да ти говоря? Ти също, защото ако искам, още днеска и сте аут. Айде бе, филцо. Моля ти се. Тия двечките много добре трябва да си знаят местото. Тук има иерархия и тя трябва да се спазва. Бе, тая за каква се мисли, бе? Вие пребийте. Ти казвам, няма коя друга да е. Само тя беше. Тя не знам на какво положение се държи. Това, че спи с шефа, се мисли за голямата работа. Нали спиш с него, нали вида? Не, няма никакво значение с кой спи. Да, бе. Преди това, като ги видяхме шефа как реагира, като я видя тая, не ми изглеждаше като да има нещо повече от работни взаимоотношения. Даже като гледам я го уби, така че... Толкова е... Да, ама... Наистина може да не изгони. Малко и трябва и веднага ще върти опашка покрай него и... Не. Няма да ви изгони. Значи Елена е тук от повече време и си има някакви взаимоотношения с шефа и затова не направихме 5 стотинки. Иначе направо не знам какво ще се случи. Да, бе, вие всички сте много отворени. След като си тръгне в интервютата, сте много страшни всичките. Да ми реже белето като зор. Просто е помислила, че е на Маргото. Не е знаела, че е твое. Ау, бобката тук се задава тук в рокърския клуб. Ей, това е машината. Как ме издърви? Сега да го прибия. Да, кой ще бие? И те явно се познава. Чакайте, аз го спрях в много неподходящ момент, май. Това е много фън, обаче микрофоните го отнесоха, аз усещам. Тя ми приятелка малко от мини. Ела, пидеме, ще ти обясна. Айде, сядайте. Измерваме това, ще го пия често.
Странно. Тия реагират така, се едно са супер гъсти, супер близки приятелки, а не са се виждали сигурно години. Защо? След като реагирате по този начин, защо просто не си намерите контактите и да знам, да се сближите малко? Аз като бях сватък и преди да се разведат, не бяхме приятелки. Всъщност Валентина е една от причините за развода ми. И не е спала с бившия ми мъж. А защо сте спрели да поддържате контакт? Е въпросът, който би трябвало аз да задам. Бях се, приятелки! Да! Още сте, нали? Да, бе, човек! Просто не са се виждали, да, и аз. Страшни приятелки иначе. Просто топ. Тук много неприятно, отново ни спряха звука заради копирайта, обаче това е когато взимаме видеята, качвани от други ютубери, които искат да припечелят някой лев. Така е. Жени няма! Кога беше? Ми, Драго, ще налазваш мъже, бе, брат. Като няма жени, това е положението. Аз поне ги обръщам и като видя, че е мъж. Харесва ли? Не, харесва ми, супер е, ама жени няма. Барове колко щеш. В този бар няма една жена. Тофе, цигарка. Спокойно, бе, Драго, ти си тука, няма се притесняваш. Айде! Айде, значи. Аре, бе, пуснете ми звука, аз искам да слушам какво си приказват хората. Смисъл, това е по-важно от някаквите шибани стотинки, които ще вземеш за това, че си качил видеото, брат. Да. Бих се опитал да научкам какво си говорят, обаче би било доста трудно, да ви кажа честно. Ако можете да четете по устни, аз ще ви дам достъп да слагате субтитри, няма проблеми. За момент реших, че тая е обратна. Сега вече не съм. Но София ги видя. Да, но Совка ги видя. Интересно. Нямаше. И 2 минути ни нямаше. Всъщност аз не знам кой е ревнувам. Дали Валя от Боби или Боби от Валя. Подозирам, че тази тройна среща нищо добро не вещае. А не смятам, че ти имаш каквото и да е право да ревнуваш, който и да е от тия хора. Нали? И ти си на това мнение, надявам се. Знаеш ли, ти си невероятен мъж. Много ме зарадва в тази вечеря. Точно това имах нужда. Обичам да те радвам. Той е толкова невероятен, че са му дали точно 7 реплики за цялото му съществуване, откакто е в сериала, да. Те виждам щастлива. Какво случи днес? Нищо, напуснах работа. После ходих на танци с моя хореограф. Тя е уникална. Научи ме на страхотни неща, нови движения. Обаче сега съм адски изморена. Направо се държа на краката си. Сериозно? За цял ден отиде на един урок и си адски изморена, така ли? Браво. Ти 100% имаш талант, да. 100% ще станеш истински изпълнител, точно така. В отбора масажиста ни показа един такъв масаж на дланта, който така релаксира тялото. Така се масажира по дланта, след това се хващат пръщата, едно по едно се изтегля енергията, лошата енергия се хвърля така настрани. Бате, ако не се смяташ, че този масаж с енергията ще ти помогне за каквото и да е, кажи на уния кинезитерапевти да си фърлят дипломите, които са изкарани с толкова пот и с толкова пот на челото и им кажи, брат, ми ще изтегляте енергията, бе, човек. Енергия, всичко е енергия. Хващаш ги за краката, за нозете, за каквото се сетиш, брат. И ще изтегляш енергията, ще изтегляш от главата за петите. Така всички те лоши чувства, които са събрала и
се хвърлят. Така като ти казах обаче, чувства и се сетих, че аз няколко пъти вече си разкривам моите чувства. Какво всъщност аз изпитвам към тебе и как... Чакай, довърши пръстите, брат. Ще вземе да си се върне лошата енергия. Не знам, после не мога да я намерим тук. Но ти до сега никога не си ми казвала нищо и не знам това дали е взаимно, дали е споделено и... Естествено, че е споделено, но въобще не трябва да се замисляш за това. Аз това, че съдбата ни е събира втори път, това е най-хубавото нещо, което ми се е случвало. Тук се чувствам щастлива, като съм с теб, направо. Да, Поля, аз просто имам нужда да го чуя. Обичам те. Току-що пичагата забрави за всички чувства, за всички лоши енергии, карми и така нататък. И сега единственото, което ще изтегли е... да, вие си знаете. О, его болния, бе, той е претомирачка тук. Трябва да му поръчвате ковчег, мисля. Сега почини си, поспи малко. Аз ще тръгвам. Имам страшно много да уча. Ти не забрави да си спиш и лекарствата. И след като поспиш, ми се уйди да ми кажеш дали си по-добре. Чули? Или сега си почини. Да, то определено е много зле. Особено като разбра, че тя ще си ходи, ама толкова зле му стана, че наистина мога припадне. Как се чуе? Чакай малко. Чакай. Абе, защо ми спирате аудиото, бе? Ей, шало! Аз искам да слушам аудио. Не искам да гледам мютнати кадри на това как тия смешници правят нещо. Баси. Няма нищо. Ама даже музика няма. Ще ме карат аз да слага. Ама аз няма да сложа. Точно е така напук, за да ви е гадно и на вас. Няма само на мене да ми е скучно. Какво правиш, бе? Брат? Въй, тя тая отказала да си тръгне и той изхвърля пора. Ама защо го изхвърляш? Какво ти пречи животинката? Сега ще кай да не гледа. Окей. Да, разбрахме. Да, определено много добре. До сега да съм се тръщнал отдавна. И дори няма да... Епизода свърши. Видеото е 14 минути, горе-долу. И дори няма да ни покажат нещо интересно. Добре, окей, разочарован съм YouTube малко, но това е положението. Знаете, разделяме ги на 3 части, каквото дадат от продукцията, това е положението. Така че, ако епизодчето ви е харесало, макар и по-кратко, не забравяйте да оставите лайкчето на видеото, да се абонирате винаги с камбанка, за да научавате първи кога се качват видеята. Линкове за моите социални мрежи могат да намерите винаги долу в описанието. Оставете едно коментарче за това, харесва ли ви поредицата, какво мислите за нея, какво ви харесва, какво не ви харесва. Дайте малко критика, дайте малко положителна оценка. Сега, настанете се удобно. Ето тук може да гледате някое от другите ми готини видеа, препоръчани специално за вас. А ето тук може да се абонирате за моя канал. Благодаря ви за цялото отделено време. Сега ви пожелавам лек и успешен ден и ще се видим в следващото видео. Адиос, пичове!